Веднага след получаването на сигнала за бедствие малко преди 6 часа, веднага организирахме спасителна операция, в която са ангажирани морска администрация, военноморските сили, гранична полиция и в момента всички възможни ресурси по търсене и спасяване са ангажирани в района. 5 души са извадени от водата, те са добре. Все още обаче продължава издирването на останалите 5 моряци, които са в морето. Така че спасителната операция в момента тече с пълна сила. Аз в момента се намирам в спасителния координационен център във Варна и сме мобилизирали абсолютно всички възможни сили, включително и търговски кораби, които се намират в района. 4 от спасените моряци се намират на борда на холандския танкер. Те се чувстват добре. 5 се намира на борда на катера на гранична полиция. Той също е добре. Но сега сме съсредоточили усилията си в издирването на останалите 5 моряци. За съжаление, в момента е тъмната част на денонощието и това доста затруднява издирването на хората, тъй като те явно са без спасителни жилетки. Температурата на водата е около 15 градуса в момента. Не е толкова ниска, така че все пак хората, които са във водата, имат добри шансове. Така че ще продължава издирването, включително и утре сутринта, когато ще се разведели и ако е необходимо, тогава ще се включи, разбира се, и хеликоптер, за да може да се наблюдава от високо. И децибели, и пак нищо не се видя. Най-максимална степен, след като се прегледат записите на системата, Vessel Traffic системата, след като се вземат показания от екипажа на танкера, но по първоначални данни, тази информация, която имаме, според мен, мога да изкажа и личното становище, за мен неправилно е маневрирал потъналия кораб. По принцип, в такива ситуации, когато в морето се срещнат два кораба, правилото е всеки да завие надясно, така че двата кораба да се разминат с леви бордове. Танкер е постъпил точно така, завил е надясно и намалил скоростта, докато другия кораб е тръгнал да завива наляво и поради това се е получило сблъскване. А как при един толкова сравнително лек удар, предполагам, се стига до потъване на единия кораб? Това означава ли, че е бил в много лошо състояние, техническо или какво? Зависи удара къде, в коя част е. Аз предполагам, че е в средата на кораба. Също така предполагам, че пък танкера го ударил с своята носова част, с острата част. Така че при такъв удар се получава голяма пробойна. Водата започва много бързо да нарахува. Пък той е бил натоварен и с стари железа, с скрап, което увеличава шанса пък по-бързо да потъне. Получихме информация, че този кораб, който е потънал, всъщност не е бил за морско плаване, ами речен кораб. Вярно ли е това? Имате ли такива данни? Към момента нямам, но знам, че от малките 1500 тони, малките корабчета, които пътуват тук към близките пристанища на Черно море и на Средиземно. Екипажът е бил 10 членен, 5 вече са спасени. Точно така. Някаква актуална информация за здравословното им състояние на спасените? Към момента спешна помощ не е поискана. Това не ни навява на мисълта, че те са в добро здравословно състояние. Просто изчакват да мине операцията и да се приберат заедно с кораба на брега. Като 4 от тези спасените се намират на танкера, а един е изваден от водата от гранично-полицейския кораб. В момента продължава операцията. Те са на един от по-големия кораб от гранично полицейските е назначен като командир на мястото. Той координира на мястото дейността на останалите кораби, като получава указания тук от спасително-координационния център. Снабдели са с много добри мощни прожектори, а един от гранично полицейските катери има и система за термонаблюдение, нощно наблюдение. Опасност от
ако има някой оцелели, ще ги открием бързо. Какви са шансовете на безследно изчезналите да оцелят при тези климатични условия? Значи, при тази температура около 15-16 градуса, един моряк, който не е облечен със специални предпазни средства, може да издържи 6-8 часа. Има случаи, когато физическото състояние е още по-добро, да отиде 10-12 часа. Ако е успял да се облече спасителните средства, тогава вече отиваме на 24-36 и повече часа. През нощта ще продължи операцията цялата вечер ли? Цяла нощ и утре и целият ден предполагам, че ще... Целият ден ще ги търсим. Дано да ги намерим по-бързо и да прекратим операцията. Екипажа потънали, няма спуснати плотове, няма спасителни жилетки, нищо не са успели като навигация да активират. Значи, корабите, които извършват издирването, са открили един спасителен плот. Но на него не е имало хора. Този спасителен плот сам изплава. При готовенето на кораба има един хидростатен разединител, който освобождава плота и той самия се отваря. Така че той сам се е задействал. Не е бил задействан от екипажа, защото не са намерили хора в плота. Първите хора, които са били открити, те са били със спасителни челноки. Така че са успяли първите начин. Петия, предполагам, че пак не мога да ви кажа, но предполагам, че и той бил спасителен. Пак да кажем, защото изтървахме министъра, че спасителни сили участват в тази операция, които изтървахме на спасяване. Значи три катера на гранично-полицейски, два катера на полицейска администрация. Имаше поставен в готовност, той все още е в готовност, на водоморските сили, кораб, който е базиран на Батия, но за сега не е искана неговата помощ. Три, даже четвърти се включи от корабите, търговските кораби, които са в района. Като един е самия кораб участвал в инцидента и де факто той първи започва операцията по изваждането на кораба. Танкера. Последно само да ни кажете опасност от разни тези катастрофа има ли? Не, танкера е празен. И щетата поне по първоначално издание не е голяма. Но, в мисловата част. Благодаря.